Нещата, които трябва да се упоменат, свързани с този програмен период, е, че невероятно висока средна усвояемост имаме за предния програмен период, 95%. След малко ще видите и цифрите. И няколко такива момента, акценти, като например следствие на анализи, благодарение на тези средства, които са освоени през предния програмен период, брутният вътрешен продукт на страната е нараснал 17%, е по-голям, отколкото при сценарии, ако тези средства не са били допустими за България. Естествено, следствие на този програмен период е имало редица научени уроци, опита, който добихме всички бенефициенти, управляващи органи, сертифициращ орган и постигнатите ефекти за икономиката, инвестициите и заетостта. Ето тук в тази таблица може да видите изпълнението по всички оперативни програми за предния програмен период. Може да забележите, че програма развитие на човешки ресурси има 100% изпълнение, като почти всички са близо до 95%. Най-низкият процент, който може да видим, е по програма транспорт, и то средствата, които са от Европейския фонд за регионално развитие. Програмният период 2014-2020 към 12 юни сме предоставили данни за изпълнението на всички оперативни програми. Виждате, че процента на изпълнение е 41,83%. Това е един много хубав процент, при който отпада риска от неусвояемост на средствата от оперативните програми, и процента на изпълнение на реално изплатените средства вече почти достига 10%. Близо 14 000 проектни предложения са представени за този програмен период. Общата стойност е над 18 милиарда, като подарените проекти със собственост финансиране са 2,748 милиарда. Проектните предложения, които са одобрени, са 3234 на стойност над 8 милиарда лева. Има също и резервен списък с предложения, който не е малък, и въз основа на който при освобождаване на финансов ресурс, както се случва напоследък, ако сте забелязали, ще се финансират резервните проекти. Обявени са над 190 процедури на обща стойност 12 милиарда лева, като по програмата за развитие на селските райони договорите, които са сключени, са 3765. Виждате, не са малко, там мерките са доста. И 40 договора за местни инициативни групи, една от които е в област Добрич, Тервел Крушари. Исках да кажа 2-3 думи за предварителните условия. Това са едни условия, в основа на които 2016 година България се е направила самооценка, че ще изпълни, за да може да нямаме никакви проблеми с финансирането по европейските фондове. Общо тези 45 условия, 7 общи, 38 тематични. Към края на май са изпълнени 6 от 45-те в секторите иновации, наука и статистически системи и транспорт, неизпълнени. Като крайният срок за внасяне пред Европейската комисия на годишните доклади за изпълнение на програмите, които ще се отчетат, и изпълнение на предварителните условия, става вече дума за новия програмен период, е 30 юни. Тази седмица, мисля, че тази седмица накрая се пада, 30 юни, ще очакваме наистина един много подробен отчет относно изпълнението на програмите през този програмен период. Може да следите сайта на Народното събрание, където ще се приемат, и другите, които имат достъп до тези данни. А на 31 август 2017 година е крайният срок за внасяне на доклада за напредъка за споразумението. Общо взето, неизпълнените условия са свързани с иновациите. Необходимо от Министерски съвет да се приемат няколко стратегии за развитие на научните иновации, за интелигентна специализация, стратегията за транспортната стратегия. Като тези стратегии ще изиграят много важна роля за приключването на изпълнението на всички тези 45 условия. Цялата информация сме взели от информационната система за управление и наблюдение на средствата, ИСУН. Тя е достъпна, така че ние просто сме взели данните и сме ги сумирали. Като цяло към дата 15 юни, тъй като данните се променят ежедневно, към дата 15 юни сме извадили данните.
Без програмата за развитие на селските райони в момента функционират с включени или са изпълнени 69 договора от новия програмен период за обща стойност 157 милиона лева. Да, за този програмен период в момента, като част от тях са приключили. Някои са само сключени, те първа предстоят да се изпълняват, някои се изпълняват. Като от тези 157 милиона лева, 121,5 е безвъзвездната финансова помощ и 35 милиона е съфинансиране от бенефициентите. Реално изплатените средства са около 9 милиона, което е 6% реално изплатените от всички договори. Така, данните сме ги обобщили по оперативни програми, като логично е оперативна програма Околна среда има само два договора сключени в нашата област. На най-голяма стойност, съответно, водният цикъл, който е 114 милиона близо и пречиствателната станция в Тервел е останалата част от сумата. Следващите така по размер най-големи са оперативна програма Иновации и конкурентоспособност. Има 16 договора за 12, близо 13 милиона лева. И региони в растеж също 13 милиона, 10 договора се изпълняват в област Добрич. Следващата е развитие на човешките ресурси. 7 милиона и наука, образование за интелигентен растеж 2 милиона и оперативна програма храни 700 хиляди лева.